Фирма Българско машиностроене Добрич е производител на ремаркета и настройки за всички видове автомобили на шаси. Това определя и различните модификации на произвежданите изделия в нашата фирма. С участието си на Добричкия панаир предлагаме на клиентите и други видове разработки, като реконструкции на създадени вече изделия, които сменят предназначението, като ние надграждаме настройки, зърновози, тип самосвал, с тристранно разтоварване и с отваряеми капаци от горната и долната част. Този тип ремаркета се произвеждат според изискванията на клиента и съответно и с натоварванията, които биха били най-полезни за изпълнение на дейността на съответната фирма. Друго съществено изделие, което предлагаме на този панаир, е тележка, която служи за прикачане на полуремарке или гондола към трактор, за да може това полуремарке да бъде използвано за товарене на зърно от блоковете на производителите до съответните бази вече за разтоварване. Това е най-новото изделие, което успяхме да подготвим за Добричкото изложение, а всички други изделия, които представяме на тази експозиция, са предназначени съответно за специални видове изисквания на клиенти. Примерно едно ремарке за пътностроителна техника, което е предназначено за транспортиране на малки машини от типа на багери, фадроми, валяци за отремонтиране на малки участъци от пътната мрежа на страната. Другото изделие, с което се представяме, е бордово ремарке с брезент, което е на 2,6 тона пълна маса и е предназначено за транспортиране на всякакъв вид товари според дейността на фирмата, която ще го използва. Това ремарке може да бъде прикачено към теглещ автомобил с пълна маса 3,5 тона и по този начин клиента увеличава двойно обема на транспортираната стока, с която работи. Другите изделия, с които се представя Българско машиностроене Добрич, са специализирани ремаркета за съответни клиенти. Примерно едното е електроенергиен системен оператор, за който сме изработили две функционални ремаркета, алуминиеви, добре херметизирани, в които ще се транспортира специална техника за извършване на ремонтна дейност по електроенергийната система на страната. И следващото изделие, което предлагаме, е едно ремарке шаси, което е предназначено за транспортиране на генератори. Също за фирмата поръчител на изделието. Това са две много специализирани изделия, които Българско машиностроене Добрич произвежда единствено по изисквания на клиента. И последното ремарке, с което се представя Българско машиностроене Добрич на това изложение, е ремарке тип магазин, което служи за търговска цел и клиента може да си го оборудва според неговите изисквания. Също така това оборудване можем и ние да го изработим по скица на клиента.